Мечти от Банкър Хил, глава 5. Един ден на път към Банкър Хил минах през Пършинг Скуер. Нощта беше топла и на светлината на уличните лампи паркът изглеждаше невероятно красив. Хората седяха по пейките и се наслаждаваха на хладната тишина след горещия ден. В средата на площада една пейка беше заета от шахматисти. От двете страни на дълга маса имаше по 4 състезатели, всеки с шахматна дъска пред себе си. Беше организиран блиц турнир. 8-те шахматиста мереха сили с един човек. Възрастен мъж, груб, арогантен, невероятен мъж, само по риза, който танцуваше, докато се придвижваше от един играч към друг, преместваше някоя фигура, хвърляше оскърбление в лицето на играча, после се преместваше към следващия състезател. За няколко минути нанесе пълно поражение на 8-те си противника и спечели залог от 25 цента на човек. Когато недоволните се оттеглиха, възрастният мъж, чието име беше Молзи Мос, се разкрещя. Кой е следващия? Кой се мисли за велик шахматист? Аз ще победя всички тук, без значение колко сте. 2, 10, всички! Извърна се и ме погледна. Ти за какво стоиш тук? Изкрещя той. Кой по дяволите мислиш, че си? Да ти се намират 25 цента? Седни и ги заложи, хаплю такъв. Обърнах му гръб. Ето, това е, изсъска той. Шибанта пак. Разбрах, че не ти стиска в момента, в който те погледнах. В това време друга група играчи вече бяха заели места около дългата маса. 7. Не бях играл шах от 2 години, но в Колорадо бях добър играч. Дори бях спечелил и един турнир в местния клуб. Знаех, че мога да се справя с това старо арогантно копеле, което не си затваряше устата, но не знаех дали ще мога да устоя на мръсните му шеги. Той ме шляпна по гърба. Седни, синко, научи нещо за шаха. Това ми стигаше. Изрових една монета от джоба си, плеснах я върху масата и седнах. С 10 хода победи всички. Ние жертвите се изправихме, докато той обра монетите от масата и шумно ги пусна в джоба си. До тук ли е всичко? Попита той. Отново ли спечелих? За останалите играчи това явно беше достатъчно, но аз изрових нова монета. Молзимов седна срещу мен и започнахме нова партия. Запали цигара. Кой те учил на тази игра, момче? Майка ти? Твой ход, казах аз. Мести, куче, сине. Сега вече приличаш на истински шахматист, каза той и премести една пешка. Биме с 20 хода. Сложих нова монета върху масата. Отново ме победи бързо и категорично. Не виждах по какъв начин бих могъл да се справя с този човек. После той започна да се забавлява за моя сметка. Беше гадно, брутално, садистично. Предложи ми партия без царицата си, аз изгубих и нея. После махна царицата, топовете, офицерите и аз отново изгубих. Накрая остави само пешките. Тълпата около нас вече беше огромна. Всички се заливаха от смях, докато неговите пешки разчистваха фигурите ми и аз отново се оказах мат. И имах още 25 цента. Сложих ги на масата. Молзимов потри самодоволно лице и върху лицето му се плъзна победоносна усмивка. Да ти кажа ли какво ще направя сега, момче? Сега ще те оставя да победиш. Сега ти ще ме матираш. Зепачите наоколо изръкопляскаха и се приближиха плътно до нас. Събраха се поне 40 човека. Трябваха му не повече от 20 хода, за да ме довърши. Маневрираше с фигурите си по такъв начин, че и да исках, не можех да не го матирам. Бях изморен, отблъснат, душата ме болеше. Стомахът ме присвиваше, очите ми горяха. До тук са, Молзи, казах. Последните ми пари. Това ти прави чест, каза той. И изглеждаш добро, момче. Дяволски тъп си, но изглеждаш добър. Започнах да местя фигурите сковано. Бях прекалено объркан, за да си тръгна. Прекалено засрамен, за да стана и да сложа край на всичко. После настъпи някакво вълнение. Запачите се разбягаха. От някъде се появиха полицаи. Арестуваха няколко човека, заедно с тях и ние с Молзи бяхме изтласкани към една закрита кола. Отведаха ни в градския затвор, всички нас, 6-мата, и ни изправиха пред бюрото на някакъв сержант с обвинение в скитничество. След като ни записаха, заведаха ни в изтрезвителното. Не се отделях от Молзи и изглежда той беше добре запознат с обстановката. Седнахме на пейката и аз го попитах какво ще стане след това.
$10 или 5 дни, отвърна той. Манета им, хайде да играем шах. За мой ужас извади миниатюрен шах от задния джоб. Подредихме фигурите и започнахме да играем. Беше неуморим. Едва държах очите си отворени. Спях подпряла брада на гърдите си. Той ме разтърси, за да ме събуди, и аз преместих една фигура. Вече залагахме астрономически суми. Дължах му $15,000. Удвоихме залога. Отново загубих и когато Моузи се опита да ме събуди, аз се плъзнах от пейката и заспах на пода. Чух последните му думи. Копеле такова. Дължиш ми 30,000. Впиши ги в сметката ми, отвърнах аз. Спях. Звуците на нощта смътно достигаха до мен. Хъркането, прадните, стенанията, повръщането, думите промърморени в съня. Студено беше в голямата килия. Сивото утро се процеди през прозореца. После нахлу и дневната светлина. 6 часа тъмничарът ядно изтрака по решетката на килията с пръчка. Готови за сутрешното заседание на съда, извика той. Имате 5 минути, за да се обадите по телефона. Тръгнах след Моузи към чакалнята. Там, на стената, бяха монтирали телефонните апарати, монетни автомати. Прерових джобовете си, за да намеря някой древен цент. Бяха празни. Моузи стоеше пред мен и говореше по телефона. Когато остави слушалката, аз го притиснах. Дай ми 10 цента назаем. Той се намръщи. Господи Исусе, ти вече ми дължиш 30 бона. Ще ти ги върна, Моузи, помолих му се аз. Всеки цент, повярвай ми. Вбръкна дълбоко в джоба си и извади оттам шепа сребърни монети. Вземи. Избрах една монета и пристъпих към автомата. Набрах телефона на хотела. Мисис Браунъл дигна слушалката. В съда съм, казах аз. Можеш ли да заплатиш гаранция, за да изляза? $10. Настъпи мълчание. Проблеми ли имаш? Не, само нямам пукната пара. Идвам веднага. Връзката прекъсна. Когато ни изведаха пред съда, тя беше в заседателната зала. Извикаха името ми и аз застанах пред съдията. Той изобщо не ме видя, дори не вдигна поглед към мен. Към вас е отправено обвинение в скитничество. $10 или 5 дни. Признавате ли се за виновен? Да. Платете гаранцията. Следващият. Когато се приближих към съдебния пристав, мисис Браунъл се надигна и дойде до мен. Отвори портмонето си и извади банкнота от $10. Наведах се над бюрото и подписах разписката за освобождаване под гаранция. Мисис Браунъл бързо тръгна към вратата. Затичах се, за да я настигна. Благодаря ти. Тя вървеше бързо напред, излезе от главния ход, слезе по стълбите на улицата, където беше паркирала. Качих се до нея. Превключи скоростите, колата се наклони и тръгна. Много съм ти задължен за всичко, което направи. Хвърли поглед, изпълнен с горчивина. Рецидивист! Не проговорихме, докато тя караше нагоре по Темпъл Стрит и сви по Бънкърхил. Спря колата на празния паркинг до хотела. Не съм извършил престъпление, обясних аз. Играях шах и ме арестуваха. Това е всичко. Изгледаме враждебно. И сега имаш досие. О, я млъквай! Излязахме от колата и тръгнахме към хотела. Прекусихме фоайето и се отправихме към нейната квартира. Влезе в банята и пусна топлата вода. Облаци пара нахлуха във всекидневната. Трябва да се изкъпеш. Ще смъкнеш от себе си всичката тая затворническа гадост и нечистотия. Въшките, бълхите, дървениците. Пуснах дрехите си на пода. Тя ги събра, като че ли бяха мъртви животни, и ги метна в коша за пране. Водата беше гореща и сапунена. Потопих се и оставих топлината да проникне в тялото ми. Мисис Браунъл се надвеси над мен с изтривалка и парче като странен сапун. Насапуни се изтривалката и започна да ме стърже. Когато почувствах, че грубия плат разранява ушите ми, се разкрещях. Мръсотия, каза тя. Виж каква мръсотия. Не те ли е срам? Прокара парцала между краката ми и аз отново изкрещях. Махай се, остави ме на мира. Хвърли изтривалката в лицето ми. Рецидивист, каторжник. Обърна се и излезе. Избърсах се, обух си гъщетата и влязах в кухнята. Беше до печката, с гръб към мен и приготвяше закуската ми. Опитен мъж, какъвто си бях, веднага долових особеното напрежение в задника й. Сигурен признак за гняв при жените. Практиката ме беше научила да бъда изключително предпазлив при наличието на такива драматични промени в задника и не смех да мръдна.
Все едно да седиш в присъствието на змия, свита на кълбо. Тя донесе шунката и яйцата до масата и трясна чинията пред мен. Телефонът извъня. Чух, че вдига слушалката. За теб е. Грабнах телефона. Обаждаше се Хенри Шиндлър, филмовия директор, с Хъла Мюлер, били стари приятели. Взел адреса ми от Мюлер и гореше от нетърпение да говори с мен. За какво? Писал ли си някога за киното? Не. Чудесно, каза Шиндлър. Искаш ли работа? Каква? Да пишеш сценарий. Не знам как. Това няма значение, аз ще ти покажа. Ела при мен в Columbia Pictures утре в 10. Върнах се във всекидневната на мисис Браунъл и отново седнах. Очевидно му беше подслушвала. Може да получа работа в киното. Там поне не е толкова мръсно. Погледнах задника й. Все още беше напрегнат. Излапах бързо всичко и се прибрах в стаята си.